Виждаме ясен протестен вот и енергия срещу управляващите, което продължава да е нестихващо и може би да направим много паралели с протестите от 2013 година. По същия начин с много енергия, но в крайна сметка не водещи до нищо накрая. И за това си мисля, че най-важното в момента е дали тези протести и тази енергия ще може да се канализира по някакъв начин или за премахване на правителството, или на изборите, които трябва да предстоят. Що се отнася до оставки, аз лично не смятам, че премиерът Борисов има интерес и желание да подаде оставка. Ако забелязвате пак паралела с 2013 година, риториката е много различна. Тогава той говореше как мандатът му е даден от народа и той ще го върне, щом не го иска, ще си тръгне. А сега, напротив, говори, че ако той си тръгне, ще настане хаос и че единствено той може да изведе страната от кризата, която е породена от COVID. С други думи, явно социологическите проучвания показват, че той не би спечелил едни избори или дори да ги спечелил, биха довели до много малък процент, който не би му позволил да управлява. Обединените патриоти, разбира се, имат още по-малък интерес от оставка, защото вероятността те да влезат в един нов парламент не е сигурна, а пък вероятността да влезат в правителство почти със сигурност няма да се случи. Та въпросът е, ако се подаде оставка, какви са алтернативите? Знаем, че разбира се, расте подкрепата за Слави Трифонов, расте подкрепата за Майя Манолова. Знаем също, че Демократична България е много активна, Христо Иванов, разбира се, с акцията в Росенец. Но всички тези играчи са много разнородни и дали няма да се получи отново ситуацията от 2013 и 2014, когато 24% от гласувалите гласуваха за партии, които в крайна сметка не влезнаха в парламента. А да се върнем на Борисов отново, той, разбира се, има и лични притеснения, че една оставка може да доведе и до загуба на подкрепа и отвън, от евроатлантическите партньори, а също може да се окаже и в ситуация, в която той самият е преследван за различни обвинения, по начина, по който в момента е преследван и президентът Радев. Така че наистина много интересна ситуация, да. Хаотична и трудно предвидима. Изненадва ли ви масовостта на протеста, недоволството? Защото стратегията на властта, на Борисов, на мнозинството до тук беше шумете си, не ни притеснявате. Но се оказа, че българите, макар и бавно, започват да губят търпение, макар че и ваканционно време. Ами, първо, аз не съм толкова оптимистична, че ваканцията тази година ще убие протеста, защото хората няма да пътуват толкова много, колкото обикновено. В Гърция не могат да отидат, в Италия не могат, т.е. могат да отидат трудно, в Италия не могат да дойдат, така че може би голяма част от тях ще са си вкъщи. Другото, което трябва да имаме предвид, е ролята на държавата, която значително се увеличава в една ситуация на криза. И в момента държавата има много повече власт и правомощия, отколкото в една нормална ситуация. Абсолютно във всички сфери, дори граждански права, нали, извинението, че това е криза. Това естествено води до голямо недоволство от страна на обикновените граждани и на бизнеса, разбира се, който все по-трудно може да оперира с наложените рестрикции, но от друга страна води и до завишен апетит от всякакви политически играчи, които виждат една завишена роля на държавата, едни европейски пари, които идват и биха искали естествено те да седнат на управленското място. Има ли тогава, от това, което обрисувате, нарастващ сблъсък между окупаващата се власт и нарастващото напрежение на хората, които няма да ходят на море, остават в градовете, изнервя ги дори и горещината и упорството? Този сблъсък докъде ще доведе и каква е цената на упорството, на окупаването на Борисов? И хората, които стоят зад него, разбира се, защото искането е и Гешев да си подаде оставка.
Да, аз мисля, че това е основното искане и мисля, че Борисов по-скоро трябва да работи в тази посока, отколкото да увеличава броя на министрите, с които обвинява. В коя посока не ви разбрах? Извинявайте, не разбрах в коя посока. Мисля, че би било много по-продуктивно за него да задоволи исканията на протестиращите, ако работи за това Гешев да си подаде оставка, вместо да увеличава оставките на министрите от 3 на 5, както става ясно, дори да станат те и 10, а хората няма да си тръгнат. И това е друга индикация, че естествено има завишено недоволство, защото той започна от начало с три министри и мисля се, че с това ще нахрани, така да се каже, гладния звяр. След това увеличи оставките на 5, но недоволството продължава. А пък казвам, въпросът е тези хора, които протестират. Първо, те са концентрирани в София. И при едни евентуални избори много важно е какво се случва в страната и по територии, и по градове, кой има подкрепа. И ние знаем, че това не са партии като Демократична България, не е Слави Трифонов дори. Трябва големи партии да мобилизират и все пак ГЕРБ все още има този капацитет да мобилизира страната, както и БСП и ДПС, докато другите партии естествено нямат. Но мисля, че сблъсъкът няма да свърши. В момента се появява и разделение в обществото, разбира се, защото хората, които окупират булевардите, пречат на други хора да отидат на работа. Така че се очаква естествено поляризиране на мненията, но мисля, че тази конфронтация няма просто така да си отиде с тези 5 оставки. Каква е прогнозата ви? И така да завършим. Ами прогнозата ми е, че това, което ни очаква, е по-скоро хаотично. Ако нямаме избори, ескалацията ще продължи. Ако имаме избори, би довело до един много разнороден парламент без ясно мнозинство. Правителство служебно на Радев не би било угодно на много хора, но реално той в момента има най-много подкрепа в обществото. Корнелия Нинова има по-малко подкрепа дори от Бойко Борисов в момента, така че БСП не е много ясната алтернатива. Няма ясна алтернатива и мисля, че това е единственото нещо, което е пречката още повече хора да протестират. Просто те не виждат какво друго биха могли да изберат.